Очаквайте новият филм от поредицата Рибите към Калоян Белополски – Перки и Кракоди на калето. В него ще имате възможност да проследите един уникално резултатен риболов на червеноперки и каракуди в първите топли пролетни дни. В компанията на Деян Николов, един от най-добрите ни състезатели по риболов на плувка, ще научите тънкости в приготвянето на захранки за мирни риби и тактиката на риболов в студени води. Ще видите още отново уникални подводни кадри, които ще ви потопят в тайнствения свят на мирните риби. Не го пропускайте!